Здравейте, аз съм Далия Ковачева. Тук при мен е Веселин Василев, който е млад предприемач. Здравей, Веско, представи се. Здравей, казвам се Веселин, на 15 години съм от град Габрово и се занимавам с бизнес и иновации. Ти още от 9 годишен започваш да изработваш някакви неща. Кажи ми как реши да превърнеш това свое хоби в бизнес. Ами, както ти казах, 9 годишен започнах лека по лека през моите стъпки, но на 13 годишен осъзнах вече, че искам да се занимавам точно с това нещо, защото тогава осъзнах, че това нещо ми доставя удоволствие и аз мога да го превърна да превърна научните си умения в някакъв бизнес, който може да ми носи доход. През тогава реално направих първия си проект с кейсовете ми. И това представляват персонализирани кейсове с дизайн на хората, като тогава след това приложих опита си от 9 до 13 годишен и създадох този проект. Със сигурност като млад предприемач си имал много опити, успешни и неуспешни. Кой е най-ценният ти провал и какво те научи? Ами, реално аз провал не мога да го нарека. Не мога да нарека нито едно нещо в моя живот грешка или провал. Аз имам уроци. И най-ценният урок реално беше, когато бях роб на хъсъл културата в социалните мрежи. И тогава разбрах, че не трябва да работя постоянно, трябва да имаме баланс в живота ни. Защото тогава започнах да работя всеки ден постоянно в продължение на един месец да гоня само парите. И когато в един момент гониш парите и не даваш момент на цялото си, на мозъка си да почине, в един момент организмът си сам се взема почивката и се стига до така нареченият бърнаут, в който организмът сам се взима почивката. И другото нещо е, че никога не трябва да гоним парите, трябва да правим това нещо, което на нас ни доставя удоволствие. И когато ние се трудим и бъдем трудолюбиви, в един момент това нещо, което правим, в даден момент ще се възнагради. Кое е нещото, с което най-много се гордееш като свой успех или проект? Ами, категорията 20 по 20 на капитала, в която бях отличен, това е класация, в която се отличават различни успехи на младите до 20 годишна възраст. Там бях най-малкият в категория предприемачество, която бяха от 600 човека кандидатстващи. Аз бях един от полуфиналистите. Поздравления за което. Може ли да разкажеш малко и за последното събитие, на което съвсем скоро си бил? Бях на Тинватор, за това ли имаш Да, предвид? да. Добре, ами Teen Innovator е програма, която събира над 800 млади ученици и ти дава възможност от 10 и 11 клас, аз съм 9, на... и дава възможността да развием свой собствен бизнес, като така се научим да развиваме уменията си, меките си умения за комуникация, за работа в екип, брейнсторминг и развой на дадена бизнес идея в продължение на 8 месеца, като след това имахме възможността да я представим пред инвеститори, да спечелим дадени места, ако идеята е добра. Как виждаш развитието на AI в бъдещето на предприемачеството и като цяло развитието му в нашия живот? Смятам, че съм доста подходящ да отговоря на този въпрос, защото освен уменията в бизнеса, имам доста добри умения и в AI, и в автоматизациите. Чрез моят бизнес с кейсовете, който е и до ден днешен работи, даже в момента правя цяло нова система, скалирам в други държави. Успях да автоматизирам работата на, мога да кажа, 3-4 работници точно чрез AI. Така че AI дава възможност на бизнеса да оптимизират както разходите си, така и времето си и така да се стига до по-малко грешки. Така че определено AI е бъдещето и да, бъдеще е просто. Кои са хората, които най-така са те вдъхновявали по пътя ти и които най-силно са рефлектирали върху това, което си ти в момента? Ами, Войчо ми, понеже той видя възможността в мене и ми е дал, той е собственик на няколко бизнеса и ми е дал така трамплина, не като директна сума пари, а просто като възможност аз да му бъда полезен в неговия бизнес, като там вече развих изключително много умения и като човек той ми е модел в живота и като възможности аз съм седел страшно много от него и на друго място майка ми и баща ми.
Какво би се рефлектирали. посъветвал някой, който те първа започва да се развива, те първа иска да реализира своите идеи? Да не слуша какво му казват другите. И да прави точно това, което той иска и никога да не се отказва. Нали, звучи супер клиширано, обаче понякога трябва да погледнем точно в тези клиширани неща и да се питаме, защо са толкова клиширани, значи може би има нещо в това нещо. И заради това аз го казвам не защото всички други го казват, а защото съм преминал през това нещо и го разбирам, искам да го предам на всеки един друг. И просто бъдете трудолюбиви и никога не се отказвайте. Какво би казал на 9 годишния Веско? Че има доста какво да учи. Не се бях замислял за този въпрос, че има още много какво да учи и че да се подбира средата. Да подбира хората около него, защото това играе изключително огромна роля. И да не се опитва да се прави на някой, който не е, само защото да може да угоди средата му. И това, което прави, се забелязва от правилните хора. Къде виждаш себе си след 5 години? За това мислил ли си? Сега мога да помисля и виждам се като един щастлив човек, който е намерил вече баланса. Нали, в момента да работя точно по тази визия. Искам намерил съм вече баланса, следователно провървявам и в някой бизнес проект. От гледна точка не защото идеята е била някаква различна, а защото на база опита ми аз съм комбинирал всяко едно действие и спирам да съм допускал грешките и съм ги превърнал и съм взел уроците и почвам да ги комбинирам в тези бизнес проекти, като просто щастлив и смирен човек. Благодаря ти, Веско, за този разговор. Аз бях Далия Да, ти Ковачева, благодаря. моят гост беше Веселин Василев и до скоро!